кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Те украшението за 3 години на Георги Евтимов от село Самуилово е изтекло през миналия месец. Той обаче има огромно притеснение относно изплащането на пенсията за инвалидност, въпреки решението за служебно възобновяване на изплащанията при изтекал ТЕЛК. Причината за притеснението – няколко подобни случая, за които вече знае в селото. Ми сблъскваме се с същите глупости на господата в НОИ. Лазат ми по нервите от самото време луно, още за пенсионирането на баща ми, кога беше тогава, 2 години го бяха фърлили документите в архивата и го бяха оставили се едно, че е умрел и 2 години без пенсии. Първото ми ТЕЛК решение, така го спреха, тогава бяха устни заповедите на Бойко Борисов. Сега с тия решения на Народното събрание, аз не знам изобщо някой спазва ли ги, не ги ли спазва в тая държава. И хората изобщо дали се оплакват от това нещо, просто си траят и си чакат. Има хора от селото, от 7 месеца не е взимала пенсия. Други има хора с изтекли решения от тук. 5-6 човека може повече да сме от селото. Вие от колко време не сте взимали? Аз не съм взял сега за този месец само пенсията. Но допускате, че може да ви сполети участта на другите за следващата? Допускам го, че може да ме сполети, понеже тя се самозабравили в мое. Тя, често ти казвам, че нямам думи за тази институция. Се чуда на тия ТЕЛКови решения как ги образуват, при положение, че имам 33 години трудов стаж. Спиран ми и данък, плащава съм си данъците и сега в един момент, когато аз съм закъсал със здравето, и трябва да ми се изплати някакво обезщетение, ние не мога от този трудов стаж, не мога да вземе нищо. Един човек къде се пенсионира без трудов стаж по старост, същата пенсия, 400 лева, човек работил 33 години, дум 400 лева. Откъде я оправя? Как да имам вера в тази убита държава и в тия убити политици? Често не мога повече да говоря и да ги понасам. Гласувам до тук на всеки едни избори, до тук съм вече до такава степен отвратен и от политика, и от всичко. По отношение на своята пенсия, Георги Евтимов е звънял и в кабинета на омбудсмана. Нищо конкретно не е получил като отговор. Иначе, критика и към общинската власт в Петрич дойде в днешния ни разговор с Евтимов относно паркоместата за хора с увреждания в обхвата на синя зона. Несправедливост вижда и тук Георги Евтимов, с такава вече се е сблъскал. Понеже като си го извадил то инвалиден талон за паркиране, толкова ли сме наболяли и натежали на общината, че като има на тази улица направено едно паркоместо инвалидно и като постоянно е заето, ами трябва и на мене работата там да си свържа. Аз мога да хода горе-долу. Обаче има хора трудно подвижни. Тоест да се разрешава да се паркира и на другите места, след като има стикер за инвалидно. А те те гонат за 10 минути да си плащаш левче. Защото не е обозначено паркомясто в синьо. Обозначено и отделно на най-близките места са остани за господата с такситата. А тия инвалидите, вместо да му направят парко место, да има близо до пазар, оди да си пазарува, да речеме, и да му е удобно, местото е откарнало през 2 улици в трета. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.